Здравейте! Чрез текущото видео ще ви представим системата за електронни фактури Factory.com, нейните основни функционалности. Ще започнем с това как да се регистрирате в системата, как да издавате документи и естествено фактури. Така, първата стъпка, ако сте нов потребител, това е регистрация. За целта горе вдясно има бутон регистрация, натискате го и се появява една колкото се може опростена форма за регистрация, която изисква само най-основните неща за вашата фирма. За разлика от други подобни системи, регистрацията в Factory.com е на база фирма, а не на база потребител. Тоест, нещата са опростени и регистрира се директно юридическото лице, като по този начин, както казах, нещата се опростяват, работи се директно с фирми, може да давате достъп на служителите си доста по-лесно. Така, първото нещо е името на фирмата. Аз ще направя една тестова регистрация, за да покажа как се извършва тя. Примерно, пример ООД ще регистрираме. Трябва да въведете валидно ЕИК. Аз съм открил едно ЕИК, което се смята за валидно спрямо контролни суми и други подобни неща. Ако вашата фирма е регистрирана по ДДС, трябва да въведете и на по ДДС, т.е. BG с това същото с ЕИК-то след него. В случая няма да въвеждам това поле, за да не губим време. Някакъв град, адрес, на който е регистрирана фирмата, примерно улица Примерна 1, материално отговорно лице, някакъв имейл, тества се дали е валиден, така че трябва наистина да е валиден този имейл. И парола. Ако някое поле пропуснете, системата ще ви каже да го попълните, в случая трябва да се съгласите с общите условия. Съгласяваме се и пристъпваме към регистрация. Моментално се случва регистрацията, системата каза, че регистрацията е успешна, вече можем да се логнем с това ЕИК и парола. В случай ЕИК-то беше така и съответната парола. Сега, тъй като профилът е нов, в момента няма да има никакви фактури и документи в него. Сега, тук ще отбележа две неща. Първо, при нови профили е малко по-трудно издаването на фактура, тъй като, примерно, ще почнем да издаваме една фактура, тъй като трябва всичко да попълните на ръка. В смисъл, от начало в системата няма никаква информация за предишни издавани фактури и всичко трябва да бъде попълнено при първите издавани документи на ръка. Но уникалното при тази система е, че тя се обучава с времето. Тоест, след като вече, примерно, веднъж сте издали фактура на даден клиент, системата ще го научи това нещо и следващия път ще ви подскаже в момента, в който започнете да пишете този клиент. Така че, за да не губим време сега да попълваме всички полета, ще вляза в друг тестов акаунт, който има доста повече история и да видим как се случват там нещата. Така. Другият тестов акаунт отново е с уникално ЕИК, което сме открили, че също е валидно, макар че не съществува такова. Така, тук както виждате има доста повече история, това ни е тестовият акаунт, с който тестваме системата от самото начало, така че наистина има доста история. Така, сега ще издадем първо една проформа, тъй като това е, как да кажа, правилният начин да се издават фактури. В смисъл, първо издавате проформа, добрата практика е такава, първо издавате проформа, след което ви се нарежда плащане по един или друг начин по тази проформа и след като имате доказателство за плащането, издавате фактура. Грешно е да се издава директно фактура, сега, но това е друга тема, няма да навлизаме. Така, ще издадем една, горе дясно са нещата, които може да издаваме, ще издадем една проформа, тъй като това е най-честият случай. Сега, както виждате, моментално системата, тъй като има информация, започва да ни подсказва предишните клиенти, на които сме издавали фактури. И може да изберете от падащото меню, в смисъл на браузър Chrome се появява падащо меню с последните клиенти. Може просто да започнете да пишете и отново системата ще ви подскаже на база предишната история клиентите ви или пък с двоен клик върху съответното поле отново ще подскаже. Така че избираме този клиент и системата автоматично попълва всичко за него. По същия начин системата пази абсолютно всички продукти, които сме издавали и услуги. Отново по същия начин отпада същото меню или просто започваме да пишем. Сега примерен продукт не съм издавал, но ето тук имам нещо, продукт 1.
И сега основните неща трябва да си ги напишем на ръка като количество и цена, защото всеки път са различни. Мярката също системата подсказва някакви такива известни стойности за мярка, но или разни там бройни истории, но ако вие въвеждате някакви ваши си, отново тя ще ги запомни и ще ги подсказва. В случая, примерно 2 броя, единична цена, да речем 10 лева и всичко се случва динамично. Това е другото интересно при тази система, че абсолютно всичко се случва в реално време. Няма нужда нещо да запазвате и така нататък. Всяка промяна в суми и така нататък се случва динамично и може да я видите. Сега, начинът на плащане отново има някакви зададени в системата. Вие може да заложите и ваши начини на плащане. При най-често срещаното е банков път. Сега тук има доста тестови банкови сметки, но ще изберем една и автоматично системата ще попълни всичко за нея. Нали, останалите данни. Основания за неначисляване на ДДС в случаят, тъй като тази фирма, която сега съм логнат в нея, е тестова, е по ДДС, то е празно това поле. Ако тя не е, автоматично ще си напише системата основание, вие може да напишете и ваше. Но за сега това го оставяме празно. Съставил някакво име, не сме го направили да се попълва автоматично, тъй като всеки път различен служител може да ползва системата и нали, да не стават някакви грешки. Забележка, ако желаете някаква забележка към фактурата и създаваме документ. Документът е създаден, както виждате, доста бързо. Ако това нещо няма нужда да обяснявам всяко едно поле как се попълва, доста бързо се издават фактури с тази система. Влизаме на всички фактури и виждаме ново създадената проформа фактура. Сега, можем тази фактура да изпратим на клиент. В смисъл, можем да я принтираме. Ето системата генерира доста добра версия за принтиране. И може да я принтираме директно в PDF, а може и да я свалим директно през самата система като PDF документ, който да изпратим чрез имейл, Facebook или по някакъв друг начин на клиентът. След като клиентът плати по проформата, можем на нейна база да издадем фактура. В смисъл, влизаме в проформата и има един бутон издаване като фактура. При натискането на този бутон се случва нещо, което може да звучи малко по-сложно, но всъщност не е чак толкова сложно. Системата автоматично генерира номер на фактурата, както и между другото забравих да кажа, автоматично генерира дата и номер на самата фактура, на самата проформа, когато започнем да издаваме. В смисъл, номерът на проформата е с единица по-голям от предната проформа, в случаят 100, генерира проформа 101, така че тези неща, датите и проформите се генерират автоматично, датите и номерата на фактурите, но имате възможност това нещо също да го променяте по всяко време. Така, след като да се върнем отново, в смисъл издаване на фактура от проформа, натискате бутонът, системата моли да потвърдите номерът, който тя е генерирала автоматично. Сега, в 99% от случаите този номер ще ви устройва. В смисъл, тъй като нали, системата си ги следи нещата и си задава последният номер на фактура плюс едно. Но в случая, тъй като е тестов акаунт и е доста по-сложен, в него има така наречените разряди на фактури, т.е. да започват с единица отпред, с двойка и така нататък номерата, и системата предлага от най-големият разряд най-големият номер. Ако случайно той не ви устройва, искате да издадете в друг разряд, нали, затова дава тук системата възможност да смените този номер. Но да предположим, че сме съгласни с това число, този номер, натискаме ОК и вече сме в оригиналната фактура, която е издадена. В смисъл, това е проформата, това е фактурата към нея. И отново можем тази фактура да я свалим, изпринтираме и така нататък и да я изпратим на клиентът. Това са основните възможности на системата. Издаване на проформа фактури, след което данъчна фактура на база на тези проформи и ако има някакви корекции, проблеми и така нататък, да издадете известие, било то дебитно или кредитно, на база вече издадена фактура и да промените сумата, но това са доста по-сложни отново случаи. Така че надявам се да съм бил полезен с това как да се регистрирате в системата и как да издадете своите първи документи. Чао!